Adidas u neki platari. Суели търчат ме тежак под кърватака. Електробатка шляпа треми под такта. Майни и леки поздрав от моята тетрадка. Подкарай ги край. Студино съм тела, звук ми дай. Бире бай бай. Колко клуба разгладени, колко сметки неплатени. Колко пъти се прибираме като абориген. Здравейте отново, аз съм Акантус. Аз съм Екджами. Продължаваме. С втори епизод на Borderlands 2. И Други мършо. както в първи епизод тези гадинки са канихме да ги убием. Мама ти да. Ага. Той падна. Ти беше ли си? Yes. Вижу е. О май гад, ти го инстахил, бе. Бэнг. Бэнг. Мама ви бам, мърши. Смятай, че казал сега шах да пропусна всичките патрони, нямаш да ги оцели. What? Какво? Къде се? Той е вътре в камъка. Yes. Аха, его. Някак се измъква човек са. Някакъв магиосник там. О, Флинт. Ти циган ще още ли живе? Аз напълно почвам с помпата ръж. Какво? Дават 1 милион за главата ти леко? Къде е? Еми, я знам, то с Флинт сега се изкреща, че струваш $1 милион. Хамърлок. О, тук е после. Че я знам, бе. Някакъв дъртак. Нещо е, че да намаля. Много гадно се чува. Трябва да се надипва. Вау, то са дигна, падна и пак. Мародър. Мах, точно. А ти не бути ли? Ой, дропна нещо, там има нещо. Бяло. Explosive Elemental Damage. Никакъв collecting an Explosive Elemental Tech Weapon. О, да ми не взе някакъв такъв weapon, който е с Explosive. Май. Виж също рубеч. Къде оти тази гадина е? Ама те от... Тук е цяло левела, за какво ти е? Еми скилове има някакви, имаш някакви да се... Точно аз сега май имам помпи. Не знам точно ли ще пишете. Имаш някакви скилове, по-много. Тук някъде имаш една машинка, където се продават работи. Сега ще ти... Yes, I suppose I am in your debt now, aren't I? Come to my shack and I shall restore Claptrap's sight. First I shall shut off the electrical fence for you. Сейфи. Please stay back, Vault Hunter. Let Claptrap go first. Ами, мисля, че още не мога да походиш. Ай, има се поля. Apologies, but when Claptrap speaks, I feel my brain cells Виж, там трябва да отидеш на минималка, там имаш I shall някакъв be out directly. обджектор. Пак Пак се мама ти има. стоплихме. Пак се стоплихме. Къш мършо. Бос. Що ме такова съм A те на pleasure to meet бос? you, Vault Hunter. I am Sir Hammerlock. Добре, то се дет на Хамерлок. Хънтър. At your service. At my service. Good. Bully moles for my old man. Така. А между то, що е за на земята? Са гърч. Disposing of them by Отново. Не знам, мога да не Jack and defeat да Captain си Spencer ден. Bandits. Other. I'm headed to Sanctuary myself. From what I hear, the Crimson Raiders there could use a hero like you. Какво си това според? Виж, пак имаш някакъв ход обджектор.
Да, виждам контрола с продам айтемите. Аха. Item of the day. Какво? И какво трябва да е? Не знам, някакъв стил. Откъде си купуваш нещата? Да бе, Сел. добре. Експлозив. Не знам. Те highly effective срещу флеш пише там долу. So, ако трябва да съдя по играта, това са хора, фактически с кожа и плът. Фактически пише, че огъня действа силно също тя. На коя? Ами на оръжието, което продаде. Май. Може да го върнеш. Не знам. Ето ги. Това? Не. Ето виж какво пише highly effective versus flash. Тъй, че би го запазил там, не знам. И го служа. Това ще го сложа малко. Знаеш колко може да спомням хелда? Не знам. Не. Хелда трябва човек. Стови не можеш да скачаш? О, можеш! О! Мога да не мога. Пистолет. Да, това не. Център на вниманието. Bitch, I'm the boss. Какво там е? Тук ще мога да ги избия. О, да, виж има някакви хора. Почват да цепят човек, са ти някакви патроници и напкай тебе. О, Колко взриви, бе? Колко беше ли знам, лауте? някакъв барел за... Защо Не беше? го опитал съм оцели оттам, бе. Те патроници изобщо стигат ли тебе? Easy way. Някой гадинка няма ли там? О, там нещо има. Не знам. Къде беше боса? Май там, но къде беше? Там може да заходя, какво ти нещо е бахти. Ай, може се отиде този на мапа. Да, fuck. I believe I can fly. Ама га мислих, че умреш. Не вярвам, че не може да умреш. Какво става сега този креспа? Добре. Добре, то също го прави. Да бе, да, но... Now, you only connect this to this. Той буквално сложил колата на обратно изведнъж или... И го завъртя надясно. That should Е, do той it. просто се нализа. I am alive! He's talking again. Now I've got my eyesight back! And you're far uglier than I О, сега remember! не мога ли пак да ти го матна да мокнеш? Каза, че си горе. Nothing but murderers and jerkbags! Каза, че си по-грозен, отколкото спомних. I'm standing right here. Се Мога тая. ти имам гадинка. Now that Liarsburg is clear, I might as well turn on the main power. This town's full of things Че that мога could да be used има. for a go-getting slayer of men like yourself. Minion, roll out! I see our Ох, сега ти fears искаш even макар да. Charming. Също карат някакъв бос. О, не знам, а тук е тази да има ход. Going up in style. За още не Having забудем. exposition again on. Apologies. Къде отиват тези? Какво става тук? You have now discovered two fast travel destinations. А ти от първият епизод там, но дето тъптах на мапа, из целия мап, дете. Май. И мисля, че мой в момента да пътуваш до него ли какво? Fast travel, какво е ти fast travel? Plan to post some jobs for you. Oh well, just speak to me instead. О, Shield! Доста мъничък. Соло, Да, поне така изглежда. ще This се... town used to have a spectacular amount of hustle and Ah. bustle before its denizens fled the sanctuary to escape Jackson. Though Captain Flint You can work more missing time. Който и... Соло показва ти, че може да правиш повече мисълта на.
И да знам. Там са емисиите. Тук маймка ще печела. Много. Briar's Berg, I see no reason that the pilot А would там ти взе и longer шил than от такъв бар. disrespecting the memories of the former town. Шилметър. If you could clear the tower, Уж може да си да шил. The objectives on your Може. HUD pertain to your active mission. Айтем You до can дели change сега your е active различен. mission by using the mission log in your Някакъв actual чип. device. Да взема се го взема, не? Ами... Не знам как се взима това. А там долу... колко? Ето какво може да го купя, бе, 280 долара. Ти го продам. Чакай, че... Те парите ти заминават, бе, човек. Совиш парите се смалят. Ама ти ги купил обратно. Да, страхотно. Не. Добре, това ще го продам. Да. Добре, готово. Сега ти да се го взема. Ами явно е по-добре като капацитет там, който пише. Не. Recharge delay, нямам се идея какво е, со колко. Ще го взема. Ой, Кът за Бог да прости. що си ти в зелен? Ти е в зелен по Що с някакъв енчант? Тя знам, може да е това. Ти са бели. Поне зелено. Да, бе. Какво? Що те е с някакъв енчант? Аха, само на 200. 128 ще. Добре. Ей си прилади да стане. За къв чеп ме? Газа да се горе. Добре. Че са... Там някъде трахуеш май, където свети. Ето като е. Мога да се телепортирам, Да, значи може да тук ме. гониш там. Значи бях прав. Е хубаво, сега какво да се върна там, не? Не знам. Май ти ми искаш. Лоудинг. И май. Пътувах с някакъв портал да се отмата тук. Добре, дойдох. И за кома върна? Боса дали още е там? Не знам. Ама явно няма работа тук. Явно да. Тук сме сега, че ми ти братле. Не издържам повече. Ох, айде бе. Вижда, той е руско. Руско оръжие. Сърпчук. Добре бе, ко ми иска тук да направя? Яче, ама огледай нещо много хубаво, да я знам. Топ. А не, ти си точил в него. Виж, ти не си точил в него. Не бе, тук ми иска да отида. Не слез долу. То няма нищо долу. Ехе. Добре. Колко има тук? Добре. Може си махнеш главата. Тук те пак за скина, дето виж. Че да се да опая. Готов съм. Което е new skill. You found a customization station. You can use this to change your appearance and reset your skill points. Добре, имам трябва да ги изгледате си. Някой си може да запушиш тези звуки, които се изгледат там. Очевидно, там идват. Мама ми, мама! Не знам. Да, вярно. То се по-голям.
Не мога да се заключат. Аз не знам да толкова тези ми баха майката. Има още един. Ох, критикал. This would be an even greater achievement if anyone in Liarsburg was still alive to celebrate your victory, but still, well done. Този. Не знам. Каква платка. Ето и. Скина на локет. Явно някакви скина. Да се променя явно. Next time we'll visit Catch a Ride. Ако е Catch a Ride. Не знам. Май изпълних мислята. This town ain't big enough. Emotional. Clear graveyard. Добре, първото го направих. Този път къде е седна? Welcome, customer. Ето тук да продавам. Remember, we're Добре. О, Я сега. може да сложиш по света. Малигуан. О, ма гледаш колко може да What имаш, the бе. fuck? Като си на... Това е много демидж, бе. Да, бе, гори. Виж как ти си пържи, бе. Обичаш ли кучешко? Печено. То се изпари. Ти плака от маленькото дете. Most efficacious. Бах тяхто, бе, Greymonds че. will think twice about raiding Да, peaceful той cities in the гърна future. Аз съм те слявам. Рип! Това е откъде като заревирано за нас. Тук ли е? Няма къде пише Рип. Що е? Рип. Рип forever. Ето пък. Той ще осветиш в зелено. Кое е? Ето този камък светиш в зелено. Добре, изпълних мисията. Please make Captain Flint's death as prolonged as possible, would you? Който и... Quite the douche. Не ми причи немка, мен. If you're to survive out here for any length of time, you А къде е чиденката? А! Чакай. Който и си. Но аз така. А какво беше ти? Ето и ми даде. Той скил... Оу, който е? Ма какво е? Ти не е имка. Някакво подобие на калашник, смегник ли ти какво? Принципно, ако успя да го сложиш е добре. just paying a visit to the old Crimson О, мога Raiders. какъв мегник е, what the We need to fuck? make the elephant. Сега ще видим колко е силно. А! От се отворя. Как отворя? Не съм. Map. Peace waiting. Press M. Или Tab. Какво мъж там, бе? Маровър. Аха. What the fuck? Не знам, ма ти нещо не маки. Кой ти е там, бе? То си идва към тебе, човек. И бах, че откатали ти ма моето уважение. Ти пък буквално до него, човек. Мала ви да. Който и... телескопни. Който е? We've hijacked the train that runs through the dust. If all goes well, we should get to Sanctuary in a day's time.
Hyperion diverted Damage troops from the water to the sewers, and the sound supposed to bar their walls fronted. Добре. О, Just oh, damn it! Everyone, get away from the window! Да, не се, що всички излиза. You've discovered one of Helena Pierce's audio logs. She was a lieutenant in the Crimson Raiders, the anti-Hyperion resistance. бах They're цели бока. interested to know what became of her. If you could А find знаеш the какво rest of ти лъжи, мамо и бамо. По-хубаво с Що снайпера, излъжва them, някакво I would be more than happy to pay you. защото ми се сега от тук с снайпера да ги целят далеч. Какво става сега, бе? За какво всеки път ми звънят, бе? Малкия пауър. Не мога да говоря сега. Бам! Честно, Виж ли имаш? Имаш нещо. Виж какво имаш нарисувано там, къде? на вратата. Един хуй. Дече, бе. Я напал така малко, бе. Добре. Аз съм на ход. Така. И както винаги искам да разбера какво имаш тук. Не. Инсектко. Оха. Върнах се за още. Тото! Кой ти е? Я знам. Виж го таска. Аз бъде още много. Kill them. Kill them, Добре, но откъде трябва? Давай, аз. Кой е? Това не е от... О! Чайки ли му е? Не знам, давай, аз. Не, вземай снайпера да ги убиш. Чайки ли са ти е? С снайпера ги убие. О, те идват към мене. О, мага, убил го с шотган. Ти има отци. Какво стана е? Кил. Писате е чайки Не е. знам, защото ни чайки. О, идват още. Приятелчета му. Умения. Бам. Ти се отказа. Идват още приятелчета. От неговите. Мага, убига го с томахавката, човек. Кой ти сега в крайна сметка? Прилепи, бе, прилепи. Още приятелчета има ли? Има още едно. Ти не си избяга. What the fuck, ти твоите пътъл? Те са някакви пари ми хвърлят. Още едно пилечилите с огън. 10 по 7. Не, че искам това да го клипна, ама имаш едно... О, 27 демидж. Ето и. Тука. Така. Тук не видя какво прави сега. В крайна сметка тук какво има? Населено ли? О, населено е. Малко умения. Давай, газа. Селската. Кой няма да ме види. Аха, вече му разкаха и идват много хора. И сега ще има пари. Който и там е. Ще е гранат. Експлозив баръл. О, е! Пусти ви, бе! И аз имам томахавка. Махай се! Ама те са двама ти сега. Не иди, умре. Аз съм по-добър с Те са това. болниски. Що стана тъмно? Не знам. Кога стана тъмно, бе? Добре, май е чисто. О, още ма стрелят, бе. Там още откос. Мис. То няма никой там. Мис. Fuck it. Добре. Шотган. Той то са щида, бе. Да, какво? Граната ли фали този, бе? Фист в ол, аз съм там тук. Отвори го ти, бе. Не идва при мен, бе. Как го пропусах? Лошо. Ще уби. Катай са! Фак. Чай сега. Пиши get a kill to revive. Тоест, ако го убия... Second wins. Той не го сванах.
Омага, значи наистина, ако убиеш някой по време на фари, значи те хубаво обратно. О, виж, такива. Да, час. Има червено над мен. Добре. Има още нещо над мен. И пак ти имат. Как вкарах толкова малко демидж? Давай, Чакай. Не, електризирал. Това е супер яко. Сте сбарили. Добре. Супер. Сега. Там. Между другото, преди малко дето го отвори, не взе нищо от него. Да, бе. О, да. Аха. Така, коматката е горе. Качва се на върната. Парички. Тук е нещо. Аха, има нещо. Пътя. Самач. Оха, ска $33, май. О! Който е? Мога ли да се скача там? Сигурно. Този барел да не ми трябваше там. Иначе, ако да тук или с shift и скок. Open. Treasure chests. The colors. Взявам някой яко оръжие, ще пусна. White, green, blue, purple, orange. Това са такива. Видове инчанти. Да. Добре, кош ми даде? Щит. Грин. Щит. То искам. Ма ще ги взема. Ще ги продам. Да, служи го един обаче. Аз не сложих ли? Като задържиш не ли сложи? Да, сложи го, имам 151. Добре. Така. Добре. Къде няма нещо скатано. Йок. Мога ли да лутвам тези пичуини, ако имат нещо? Не. То с гума ли ма? Гума и шипа. Гума, че... Сега на къде ли е пътя? Трябва ли го бутна или ко? Жуто на къде ли е пътя? Тото и май трябва да свали някакси. Да, отляво бутона. Не. Не. Не знам. Просто така. Find audio log. Ама аз виж къде трябва да отида. Чакай малко. Къде са квестовете? Тук ли? Badass token. Redeem token. Какво? Максимум хелт. Какво трябва са? Избери си награда. Reload Speed. Melee damage. Плюс 1% melee damage. Който е? Някакъв бонус. Максимум хелт. Maximum health. Някакви бонуси. Gun Clarity. Давай. Който е? Ти години. Добре. Gun damage. Fire, да, Gun Damage. То Не мога. бонус стат. Имаш някакъв ключ между другото. You know. Mad bro. You mad bro. Така. Значи какво е? Ето квестовете. Best minion ever. Ние той ли правим? Не знам. Я натисни escape да видим. Grab clutch. На майна се даде. Хубаво тук. Тук може да се измъриш, ако спентиш. Не знам. Кой ще правихме на научи? Нямам се идея. Добре, ще направя този, който е в момента. Този пич още си лежи така, че ексъл. Виж как съм пънал, бе. Мистер Плейбой, бе. Пънал, бе. Ни мърда. Не знам, ама ми трябва хелт. Там има нещо червено. Хелт. Ти какво е? Радио. Пари. Абе, оставя го ти тук, можеш да гледаш късти. US. $5 струва. И какво е и там? База. Май може да се... Не, това вече. Ето и там. Да. И струва $5. Бах ти, мама. Вземи $5. Това си беше буквално... Кражба. Да. Как ще ми вземи $5? Ето къде е. Значи аз трябва да съм върнал обратно. Какво? Ти го изпълни, май. Пълних го? Не знам.
Какво трябва да правя сега? Ага. Clint and I had a gentleman's agreement in the past. I give him the loot from the bodies Jack ditches in the glacier. He promises О, not сега to пак talk трябва to да се me for връщам hours at там. a time. Then he does it anyway. But that Май, ends еми, защото today. виж къде We're е... gonna take him out, steal my ship back, and sail to Sanctuary. Let's go this way. А, тръгна. Флинт. Този Ти май беше един бос. Бос ли беше? Jack's gonna pay us, and I'm gonna play hopscotch in your chest boss. cavity. Now be careful taking down Boom Boom. He's one of the Ripper clan, as in Flash Ripper. I don't have to tell you why they're А called сега that. тази гадинка сигурно ще свалим моста, бе. Дали? How's your day been, buddy? И то с Хансън Джак в кафе. Казах, че искам да го убия. Точно го знам. Reached a death up there? Кой ми показва? Probably not. Banner's Не, for first. дадох 5 лева. Right, Dave? 5 Been долара. pretty good. Не искам. Bought a pony made of diamonds. Yeah, А, because не, I'm а, не. rich, so you know, that's cool. Goodbye. Get raped. Protect me, Squire! А. А, той има лоша печутка. Той има лоша печутка. Пак ли се да спомня? Да е. Цигарет. А. Къде този бе? За тебе. А, изпържи мамени. Лута. Не, Къде е? аз се само изпържих, човек. Давай, дай. Мис. Фак, пистолет имах ли? Фак! О, май гад, много съм какъв. Я дай. Сега къде на майна се най ще му пусни? Не знам. Пак обратно така. Дай спринта до там. Сега. Най-мощния. О, вземи 25 долара. Reconstruction. Какво? 25 долара, мале. Опитвам да гличиш ли? Не, искам фриван. По-фриван трябва да направят Паркор. някакви пачи. Да, бе, някакво да можеш по скалите да си джъмпиш. Къде не е цигне? Его, то са и то сме изгледа. О, пак се заребил шуда. Не ли ми се страли точно логан били някакви димичи? Или те са много силни? Той е 5 лева. Един лева по-нагоре от нас. Бе, тук нещо няма. Families! Нещо много. Totally kidding. Screw those Казана. guys. Има хелт. Добре. Значи сега трябва да се върнем пак там. Trying to think of a name for that diamond pony I bought. Чакай, чакай, трябва да I was следваме gonna тази call it гадинка. Mr. Brains in honor of you, but that just feels... Не ми кажа, че тук пак ще има момчета. Аз това не знам. Мамите са ми. Nah, that's even worse. I'll tell you what, I'll give it some more thought. Да, има. Къде? Виж си даха червени. Ето почват да стрелят. Тъп. Аз ги избих преди малко. И да, и сега ще ме набият. О, То пак точно ще прибуса. Аха, сега да видим. Бам. добре, избихли ми всички. Добре, избихли ми всички. Гледай цвет. Може да стоиш на... после... Ето кръвка там. Аре, хапка ли са прави да цвет. Отвори някакво ръже. О! Над тебе. Не, отка! Той избяга. Тупак. Бил май. Те са много хард. Быстрее. Добре. Дай ми отвод, къде ми изкочи този. Той беше над тебе. А,
Доста по-близко май такова. Да е. Аха, съм точно тук. Аз това. Ама ми взе още 24 долара, човек. Ай, кой ти прави? Къде е А, този? ето го е, ето го е. Къде е? Назад. Дай назад. За тебе. Моля? За тебе буквално е лут. Дай. Ето е там. Какво правиш, бе? О, как му е? Нокбек на... Часа на целя в тебе. Слушай ма. Виж го как бяга, е. Ай. Така. Да, отвори го тебе. О, не, чест, дали пак е там, бе? Не. Там е. Честно. Ама, отворен. Отвори го това за тебе. Толкова. Не бе, напред. Кеш. Отделно има нещо от това. Ай, взема и за продажа. Добре. Знаеш какво, сега сменя малко сета. За който той е много слабо. Стои и той. Така ще бе. А калака е много слаб, бе. Не знам. А? Аз не можех ли да го цъкна, Не, тази белинка глави. Банки му I става. should probably clarify. The dino horse I've been telling you about, it's Пред тебе. horse that actually happens to be... Suicide Psycho ли? Actually, I'll go get her. Те свалиха бомба, човек. То сме цели с гранати. То смята бомби, човек. Let Stallion said so loud. Виждаш? Много гаден от катимата с калашни. Бах, че от тук те са спъна. Отвори го, отвори го. Оп. Добре. It's Boo Boo! Ей, то дори. Как се изпищя. А, да е. Бум. And his brother boom. Oh fuck. И ко? Не знам, себе ли си снайпер. Какви са тези експлозии, бе? Headshot. Май. Аз го формя, бе. Упс. Бум. Този снайпер е много полезен. Малко много дърсаш. Чупим по играта ли? А не, избутал ме. О, ти къв си, бе? Ой, ти си такъв. Чакай да взема крати. Добре. Какво е тук, бе? Скастилни шутка напада, човек. То да се тъпне е лесно. Тя са. Какво беше той? Граната. Те сме обстрелват гранати, човек. Яш. Яш потом. Те какво два боса може? Да, то с го взех. Ето е, дай единият надяло. You have earned a skill point. Skill point! Скилове вече има, е. Който ти? Сейбър търт. Аз ти потърт какво е. Добре. Трябва да го пусна сега. Не знам. Ф. Г. През G. То. Граната. Ой, го е! Ви го е! Имаме си сентри, бе. О, фак. Ти си го дъне, Аз ще изчакам долу. Давай, ама ще го убият. Аз ще изчакам. После опалено, май трябва ще се чакам. Тът гранат. Отпусти. Дали и тия е по-бързо става. То с ката. Ко с ката ти го... Но те не ме са спре да ме обстрелват само с гранати, че и виж как пусти. Бум! Ти потърпи, бе. Те с колко са, бе? Шеee! Тома, граната. Събори го граната, че. Много е чудно те с колко, те с тапат с колко са, много, бе. Не. Къде отиде он е? О, то слети, е.
Малейка. Окей, избягай. Ой. Между като съм в менюто не му бягат. Аха. Така. То съм град. Буквално до него бях. И ще уби. Няма да го бих. Сейвър турет! Аха! О, не знам. О, мага, ти не тръг да... О, мага, той ми ги избива тези деца във въздуха, че Добре, и аз събере поне малко. Да. Сега. Да, той ще ги изби. Той изчезна. Изчезна. Май му свърши времето. Аха, знам как да го убивам вас, кучки. Добре, събере вече работи. Вело. Ти... Което ти са? Гранати. Пиквай ги. Дай. Гранит му. You've got a grenade mod. Those change the way your grenades behave. If you find the right mod, you can throw grenades that home in on targets, or shoot flame, or split into a bazillion tinier grenades. They're badass. Всяко трапра. Май това беше. Нали. Сега тази гадинка ще отплъва общо. Ooh, idea! Minion! Get on that cannon! Just blast this gate down! But don't do it until I'm out of the way! Understand? Колко хилт има? If you shot the gate now, that could cause serious damage to me! Don't do that! I'm just standing here to show you the area you should shoot after I move away! Which I will, once I'm totally convinced you understand the instructions that I've relayed to you! Do you understand? I know it's kind of complicated, but just stick with me, okay? Look, when it's okay for you to shoot this gate with the cannon, I'll say something like, shoot the gate with the cannon now! But that was just a test, right? You didn't shoot the gate when I said that, which was good. Shoot the gate with the cannon now! Also another test. You're doing me proud, Minion. Actually, I'm getting bored. Just shoot the gate now for realsies. 20. Каза да стрелям по вратата. Say hello, sweetie. Пуснах си сейвър турет. Как гледам сцена. Аре, Еле, клейм. Ело. О, вече е малко. Не, на това не мога да се качиш нещо. Тук ма кинев. Отивам да цера. О! Това е най-якия кинев, който съм виждал. О, пистолети, човек. Аз съм фул. Инвентори Не, с фул. като цяло обаче дай малко. Я отвърли нещо, защото инвенторите ми е фул, пък там има някакви готини патлаци. С кюсо дропаш. Не. Какво направи? Кол двата. Ето е. Магнума. Тос. All right, what do we got here? Хайде. Какво ти потолък ли? Бах ти потолък. А ти бич мога да се убия. Мога да метиш граната. Не беше по-добре. Я да бе, има някаква ръчка ли трябва? Я да Сега ще видя. Ръчката. Е там горе. Може да има нещо. Виж. Обджект да виж, дай малко. Пише да се качиш на той. Enter the gun exit. О, мага. Хелен. Я да стреляй. Баксана!
Ой, я ги стреляй тези! Не, закуси за му се качиш с да ги стреляш. О, мога виж колко съм много е. Това са много аз имам там. Има badass народе. Умрите машини. О, много се търбахти. Свършиха ли? Идват още. Вах ти, Демиджа. Ти го можеш отваш. Добре, свършиха. Да. О, мога виж колко много неща има. Май да го увериш, какво ще кажеш? Я да. Да, бе. То освен револвер има TMP някакво. Ето и най-добрата. Бах ти отказа, чека. Аз се движа е. Ама ако питаш мен да е да приключване за този епизод, че... И да, си имал. общо взето това е. Победихме следващия бос. Сега трябва да издивим още два. Или босове. Те бяха ни двете гадинки. Те бяха трима. Ти един нали го взриви докато беше на ти. Той фактически той скочи от това машинката. Добре. Като хиляда гранати са врахна. Хвърля някакви глупости. И то шотган вече. Ще взема тези пистолети. Струват повече пари, забелязах. Ти не знам дали струват повече пари. И да, общо взето Сейбър Търът. Можеш да кажеш? Така си мислих. Ай, прибираш се вкъщи. Общо взето това беше за втория епизод. Беше неприятно. О, мага, има дракон там горе. Къде е? О, мага. Еми явно Къде следващи... ще къде съм няма да е? Идва ли? Как се бъгна? Ще мога да те семи. Това този пистолет няма нищо. И да, на следващия епизод ще разучим какво има вътре в този дракон там, който е явно. Очевидно някакъв кораб. Да. И... Общо взето да. Да, като цяло. So, I might have tried to stage a mutiny on Captain Flint's ship before the flash freeze, Предварително да which скажем explains и... why his men are currently being Има доста attacked неща, by me, явно. right, guys? Shut up! Okay. Доста яко е направен дракон, нали? Аз знам со. Да. Но да, това беше от мен. Аканто си, Екжани. За игра пъта. Се видим в следващия епизод. Да, но Остигайте с гадинки. преди това, мама ги бава. Вау! Как те справиш, бе? Първо ще ги убият, тогава ще спа. Виж как Къде ти се бе? е? Първата. Къде се? Някой не може да стреля. Нали си? Да, сета. И я път.